Има много работи, които може да пожелаем, нали? Всеки мисли, не казвай, мисли. Добре, може да си хванем ръцете и да мислим заедно. Айде, давай. Мисли, давай. Боана, кратица, давай. Точно и мисли. Само там няма представа. Аз си мислих. Кой е измислил? Зади ваши ръце. Мисли. Готови ли сме? Измислихме ли желанието? Да. Добре, сега чакаме тортата. Марти, има тук кръга ми са, моите. Ще приеми хепи бърни, чакаме да дойде тортата. Къде е тортата? Не е. Така, сега. Днес е ден необикновен, нали? Защото Марти става 66 години и е готов за какво беше шахматен турнир в Пловдив. На републиканско. Много сериозно. Може да някакво такова желание за републиканско? Бързо. Да го измислиш. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marty. Happy birthday to you. Браво! Скъпи Марти, честит рожден ден на теб. Сега ще ги забравим пак. Тук ще там. Давай! И сега този там. Така. Може ли пак? Пак. Време. Хайде сега. Марти, ще го пожелаеш ли? Готови ли сте за желанията от всички? Не са бъде сега. Тези не могат повече. Марти си пожелава и си го измисля и не го казва. Браво! И сега, кой е първи с намислените желания? Давай, Никола, първи. Какво му пожелаваш на Марти? Пожелавам ти. Да имаш много приятели и много подаръци. Браво! Подаръци. Добро пожелание. Пожелаваш. Да е жив и Ма здрав. гледай го. Да е жив и здрав. Да има Браво! да има много подаръци и приятелности. Браво! Чудесно пожелание! Хайде, Как се казаха тия шахматните задачи? Давай, казвай му. Какво му пожелаваш? Място на турнира на шах. Да, това е номер едно, как няма. И това ли е само? Чакайте. Кажи му на него. Има много подаръци и да е много добър. Браво! Татък, ти какво му пожелаваш? Много го обичам. Супер! Хубави работи нататък, момичето, вие. Да си жив и здрав, да слушаш много мама и татко и те да те слушат. Точно така. Това е много важно. И ти прекрасно. Да си се така усмихнат и добър. Браво! Много хубави пожелания. Браво на всички. Ами Карла! Карла, ще кажете ли нещо? Карли, какво ще пожелаеш? Изчакай. На Марти. Да. Хайде пожелай му. Пожелай го на Марта. Какво ще пожелаш? Марти, гачи не се пипат. Те ще ги вземем сега тях. Ще ги махнем. Тя маса не се яде. Перлюска, пожелай на Марти бабо нещо. Кажи му да е жив и здрав и много да го обичат мама и тати. А Хари, ти какво ще пожелаеш ти на Марти? Какво му пожелаваш? Кажи му да... Да е красив. Да е красив ли? Я му кажи на него. Какво му пожелаваш? Ето го. На Марти. Марти! Кажи Марти, какво му пожелаваш? Дай си! Да е красив. Ще пожелаеш нещо на Марти? Какво ще му кажеш? Жив! Кажи му малко.
Ето го, Марчо. Сега трябва да се сива, за да ядат. Тези фигурите не се ядат. Те не се ядат, те са само украса. Те са горчиви. Марти, що не игра някой ход? Мат в 2 хода. Мат 2 хода беше тази задача. Спешки. Мат 2 хода. Трудно е. Трябва да жертваш. Трябва да жертваш нещо. Не знам ясно кой. Я да видя кой